Ой, трябва да стане старото копито. Добре дошъл. Здрасте. Много яка халкичка имаш. Еми, така сме. От кога се имаш? Сега ще ма засрамиш пред камерите. Добра е на дей. 2011-та. Това са 8 години, ти си сериозен играч. А, как 8 години? 6. Сериозен играч си, даже възмятането не мога да плъзна. Ама е, да кажем, че са 8 от както сме заедно. Стана разправията. Има много въпроси за тебе в сайта. Сега първо да обясним на хората, че това нещо го снимаме веднага след триктейпа. Аз лично съм на 3 часа сън. Аз на 4. Е, ти си добре. Да. Твоите ангажименти бяха да се шашкаш, нищо повече. Добре, как мина според тебе? Дай кажи на хората, Софийска ентертеймент. Ами, аз съм много доволен, няма как да не съм. Беше доста грандиозно събитие. Бомбастично. Според мен, много малко от хората, които въобще взето участваха в албума, не успяха да дойдат. И... Да, имаш много, които не успяха, но почти всички, които ангажирах да дойдат да участват и да пеят на събитието. Гърмяха. Да, даже и... като се замислим, Ендо беше без да е включен в плаката, което да, е пушка. Да, просто се изкочи човека, просто го питаш ще дойде ли, той нямаше как да откаже, много са на кефи, изкочи се откри партито, мисля, че беше много як. На Бобарна беше ли яко? Ами да, там дори на мен повече ми хареса, защото самото събитие беше много по-събрано и по-концентрирано. Беше по-концентрирано и някакси уюта беше там по-голям. Някакси може би, защото сме си все пак във Варна и ние случайно там направихме първото. Добре, толкова с репрезента. Белия негър пита на колко години започна да правиш музика и само ли се научи? Белия негър, поздраве. Белия негър, това активен, да, има много. Ами да, мисля, че може би... А, всъщност, интересен факт е, че тази година прави 10 години на сцена. Еми да, ако мога да се кажа, защото горе-долу съм си воля като начало на моята така кариера, може би 2007 и 2008, дай да кажем 2007, когато се направих MySpace и си качих първите битове там и ремикси. И то оттам реално ми тръгна името Трик Мюзик, защото... Да. Мисля, че бяс 2008 трябва да е бил. Да, но аз реално и предито имам някакви неща. Да, трябва, точно за това може би и 2007 трябва да е. Да, и да, и затова си говоря от 2007. Като активи. И, да, а реално не много преди това съм почнал да правя изобщо някакъв вид музика. И да, сам съм се научил. Та всъщност той въпросът му е на колко години си бил тогава? Да, да кажем, че съм бил на около 21, тъй като сега съм на 31. Кажем на 20. И сам се научил. И да, аз до тогава реално не съм имал компютър, дори като открих тая програма, така познатата на всички Fruity Loops или FL Studio. От тогава си работя само на нея и когато я открих, аз нямах дори собствен компютър. На компютъра на братовчет ми там, който беше на майка, нали? Бяхме я сложили там да я разглеждаме. Ами яко е, това е интересна история. Ми да, просто аз като видях, нали, че като ми стана интересно това нещо, не съм имал компютъра, на който да го практикувам. Но си имал достатъчно дори... сериозна амбиция и интерес да ходиш да го правиш дори на чужд. Аз там реално не съм правил кой знае какво. Просто първият ми досег с такива програми беше тогава. Иначе още преди много години, може би като съм бил 9-10 клас, беше попаднал един диск между другото, беше на брадата, който аз дори още не съм познавал нищо с него, но да. Да, той тогава беше, може би, не много хора знаят за източен клан, които са... Знаят. И да, той беше тук и Боби, да. Да, брадата е от тая група и той беше човек, който прави музика. И по някаква случайност един диск със софтуер беше попаднал при мен, аз го сложих там в същия този компютър. Обаче те изяха ни папки, аз тогава някакви познания по... И толкова беше банки ли? Не, просто някакви много софтуери такива, всякакви, пък аз тогава да кажем не съм знаел кой е компютър или така. И така. И просто този диск го затворих и го върнах там, на който ми виждал. И това бе. Добре, Токсер пита, случвало ли се да дадеш бит на хора и те да кажат, само да кажа, че
в момента ги чета абсолютно както са зададени, с една-две разлики. Никакво време нямаше да ги подреждаме хронологично, но то пак ще стане интересно. Е, по-интересно ще. Да, та случало ли се да дадеш бит на хора и те да кажат, че не искат да работят заедно, защото тъй. Това е може би във връзка с тия поите колаборации. Ами да, най-вероятно с това те свързват. Еми, по принцип имало и такива някакви, примерно, особено в тия по-големите колаборации, примерно, който ти излъга или интрото от първия триктейп, където са пак 7-8 човека. Там може би имаше някакви такива... Ама въобще взето не. Имало е разни коментари такива измежду нас, нали? Примерно, че на някой му е било по-слабо изпълнението, нали? Може би не е било място му там, но това са неща в кухнята, които мисля, че няма нужда не, да се не, да стават. Някой да ти откаже, ама без логична причина, защото е тъй, не искам се изкой там. Да. Имало е, да. Добре. Със сигурност те немалко песни сме направили, то повечето са такива с много хора. И всеки си има негови си там, негова си логика за нещата и, нали? Да. Да, има. Виктор, защо в който излога не участват явката и MVP, само че тук го е написал MVP, ама да, става про за NWP и дали спортуваш също, пита. Ами, първият въпрос. И двамата имаха покани за да участват. Явката доста категорично отказа, просто тогава беше в период, който малко се беше отдръпнал от... Това е още в този период. Не, той просто често влиза в такива. И да, явно не беше, просто не искаше да влиза в такива големи песни, някакси колаборации, така не му бяха тогава. Просто си ми отказа човека, за което аз не мога да му се съдя. А, да бе. Както и то си е негово решение, нали, щеш да е много яко. Но пък той си участва в видеото, което също хората го забелязват там, но се кефят дори без да има някакво участие. Но пък MWP всъщност го чаках до последно, но той пък явно и той не беше нещо в кондиция и просто ми каза, Лъчка, пускай, защото може и да не ме изчакаш. И така, иначе държах и двамата да са там, както и още едно-две имена, които... Да, няма значение, това е... Това са участници. Добре, спортуваш ли? Ами, това ми е малко болна тема в момента. Защото ти е болно коляното? Ами да, спортувам всъщност доста често. И преди около 6 месеца претърпях една доста сериозна травма. Възрастува? Ами не, просто контузия, която много спортисти имат. Предна кръсна връзка с късана и е така. Малко съм в бокса. Сатурн? Не. Стар Търн, бе, къв Сатурн. Още спиш. Сатурн. Кога ще пуснеш в YouTube първия трак с Сендо, реално интрото на триктейпа, единственото, което не си пуснал? Ами... Сатурн? Стар Търн. Да. Когато излезе това интервю, сигурно вече ще си го слушал. Сега, да, че... със сигурност. Ами ние реално с нощи му направихме нещо като премиера, аз умишлено го оставих това парче непуснато с всички парчета в тубата. Едната от причините е, че просто то стана последно като песен и те всички неща бяха излезли почти, когато реално парчето стана готово за дисковете. И просто реших, тъй като вече знаехме, че след една седмица ще има промота на тези албума в Варна и в София, просто реших да го оставя като начало на програмата и всеки, който има диска, да се го чуе вкъщи. И който е реално на събитието, като дойде да чуе началото на програмата с това парче. И това е причината, че не съм го пуснал, но ще го пусна още след... Аз нали ти казах още като го чух, че всъщност то едновременно е подходящо и за интро и за аутро. Да, да. Еми, аз мисля, че където и да го бях сложил, пак ще да е на място. Така че... Добре. Може би сега тая седмица, като съм върна, то не тя, като го пускам. Значи, ей сега. Ей сега, правим го. Да пробваме още един въпрос. Давай. Айде да пробваме. А, не, това е дълъг пауза, правим втора част, ще подпукаме с нея. Добре.